какво да ви кажа. Ой, Гузев. Който искаш да пресипваш си, човек купих се от ядене. На брега на морето. Страчето на хорица. Батили Санко. Ето момче, Батил. Добър вечер, как гости Котима! Какво дадат гостите? Добре, че ще се вземе тия майки. Ади бе. Ево ме. На брега на морето. Апа ми се.